На 14 февруари, на денят на виното и любовта, здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. А сега вижте и любовните ни теми днес. На Свети Валентин във всеки следобед с Криси ще видите. По случай празника на любовта и виното, 5 рецепти за любовно щастие и една притча за опиянението на душата. В ролята на Свети Валентин, психологът Елена Димитрова Ангелова в рубриката Мечта за бебе. Какво е важно да знаем, ако сме решили отутре да започнем житния режим на учителя Дънов? Как да очистим и душата, и тялото си? Доктор Людмила Емилова за ползите от гладуването и опасностите от непознаването на процеса. Тази година Свети Валентин ще събере на сцената музикални звезди от две поколения. Легендата Васил Найденов, поп-дивата Веси Бонева, Светлин Къслев и още и още. Специалният концерт ще е под надслов I Love You, а изпълнителите са включили в програмата едни от най-романтичните и докосващи мелодии. Специалните пожелания от участниците вижте на живо от сцената в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте в нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, ето така изглежда тя. Нейния коментар и препоръки. Добре дошли сте за това, което ви вълнува. Можете да ни пишете и на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Сега продължаваме с рубриката ни Мечта за бебе и познайте за какво ще си говорим. За любов, разбира се. Любовни рецепти ни предписва в следващите минути психолога Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей, добре дошла. Здравей, като каза любовни рецепти, веднага в главата ми се роди идеята за рецепта върху сърчице. Духа на днешния празник. Честит празник на всички, които днес им е хубаво отвътре, поради това да е причината. Да. Независимо, без да влизаме в коментари католически или какъвто и да било празник с комерциална или некомерциална цел, любов и хармония отвътре, пък и едно вино за вечеря, няма да дойде лошо. Само да не е за анестезия виното, а да бъде за удоволствие, за отваряне на сърцето допълнително и за още повече любов. Всъщност трябва да празнуваме любовта всеки ден. Какво значи трябва? Хубаво би било да ни се иска да празнуваме любовта всеки ден. А иначе любовни рецепти може да има безкрай. Никоя от тях няма как да се получи по перфектен начин, ако не вложиш в нея своето въображение, не вложиш в нея своето желание да бъдеш обичан, да дадеш любов и не включиш фантазията да правиш всеки ден в любовта различен. Но да, рецепти би могло да има. Прави ми впечатление, че много често мъжете и жените сякаш се разминават, имат очаквания един за друг, когато се срещат, дори колко става дума за елементарна среща вечер в къщи. И когато обаче се видят, изведнъж става късо съединение и нагласата изчезва. Всъщност, мислих си каква може да е причината и стигнах до извода, че това вероятно е заради различните енергийни системи, с които ние влизаме, те трептят на различна частота. И всъщност, ако партньорите правят съвсем осъзнатна крачка да уравновесят своите енергийни системи, когато влизат в къщи, би било много добре. Това може да стане с една продължителна прегръдка. Не еротична прегръдка, а просто прегръдка, в която има допиране на телата, не се говори, няма целувки, просто прегръдка, топлина. В която топлина, в която помагаш на другия да усети теб, ти усещаш него и в един момент ставате едно цяло. И вече кой какво е преживяло през деня, спира да има толкова голямо значение. Между другото, такъв тип прегръдка се препоръчва и ако дълго време сте били в различни стаи дори с партньора. Защото когато сте извън полето един на друг, вие всъщност имате различни занимания, мисли и е много нормално и естествено, влизайки в едно общо поле, всеки носейки себе си и заниманията си и настроението си и всичко останало от деня, да има сблъсък, който да не се хареса и да не е точно, хубав, изпълнен с емоции, любовен сблъсък, а по-скоро да е много негативен такъв. Има безкрайно много проучвания, свързани с прегръдките и кои хормони в нашия организъм
стимулира, но аз вярвам, че безспорно хормоните на щастието и на доброто настроение идват и от това, не само единствено. Абсолютно. Но когато става въпрос за партньорски отношения, първата рецепта, която трябва да изпълним е прегръдка. Прегръдка, и то такава специфична прегръдка, на която се дава повече време, тя може да продължи около минута дори. И помисли си, това е фокусиране на вниманието върху другия и върху собствените усещания от друга страна. Много рядко си даваме право на това, някак се бързаме. По-скоро се целуваме, отколкото да се прегръщаме. Има наистина много изследвания, които даже четох някакво, че 20 прегръдки ли бяха на ден, са ти нужни, за да се чувстваш съвсем добре в кожата си. Другата рецепта е: използвайте правилото 1:5. Тоест? Ами, една тоест... прегръдка за 5 скандала или няма нищо общо? Обратното. 5 прегръдки за един скандал. И даже не говорим за скандал. Ако става дума за някаква обида към другия или просто наранил си го дори мъничко с поведението, с липса на внимание, след това е нужно да направиш 5 неща, които са хубави за него. И те могат да са малки неща, като например одобрение да му дадеш за нещо, което е или което прави. Прегръдката пак може да свърши работа. Внимание върху него в момента. Добра дума, нали, то пак е одобрение. Физическо докосване. Всичко, което ти дойде на ума. Естествено, подаръците влизат тук. Но... които ние всички жени много харесваме, и одобряваме. Аз мисля, че и мъжете харесват подаръци. Имаме различни езици на любовта, за което сме говорили, но все пак подарък е жест на внимание и независимо дали това е много важно за теб да получаваш подаръци или не, всички хора, като правило, се радват на подаръците, освен тези, които смятат, че не ги заслужават и подаръците ги не впрягат. И за тях сме говорили. Ние можем да приемем и техните, ако не ги искат, нали? Да, и след малко чувал с подаръци пред вратата. И другата ми препоръка е: забрави правилото око за око. Тоест, това да си връщаме на партньора, нещо, да, което много хора имат като склонност. Има едно дори изследване... подсъзнателно, е ли? Да, но тук даже говорим за някакви негативни реплики. Казваш нещо негативно и изследване показва, че нещастните двойки са много склонни да връщат на негатива с негатив. Ти си много невнимателна, типа си глупав, нали, примерно. Докато щастливите двойки са склонни да връщат на негатива с нещо неутрално, а понякога и с позитив. Тоест, хората, които живеят в една синхронична, синхронна, балансирана връзка, са склонни да смятат, че другия, реакцията на другия може да е плод не на отношението към тях самите, а просто на нещо друго, което е свързано с работата му, с обстоятелствата, с начинът, по който се чувства в момента. И по-скоро да са неутрални към това, което имаме като реакция, да не бъдат реактивни, а да бъдат активни с идеята, че ето, аз, за мен този човек е важен и аз искам да имаме едни прилични взаимоотношения и мога да не реагирам на една четвърт. Това, между другото, важи с пълна сила за всяка една житейска сфера, защото наистина хората като че ли се затваряме или ставаме агресивни, когато някой ни засегне, но всъщност можем така да извъртим ситуацията, че хем ние да се чувстваме добре, хем някакси човек отсреща да се замисли, че не е реагирал правилно. И ето тук излиза още една рецепта, допълнителна. Не приемай нещата лично. Просто много малка част от нещата, които ни обиждат, които ни нараняват, за които ние мислим вечер и не можем да спим, всъщност са пряко насочени към нас и са казани, направени, случени с цел да ни обидят. Обаче, ако ние сме с настройката, че хората принципно не се държат добре с нас и се опитват да ни намерят слабото място, опитват се да ни уязвят и така нататък, е възможно във всички тези неща, които изброихме, ние да виждаме нападение, а не просто стечение на обстоятелствата, случка и така нататък. Яви се на поправка. Така се казва следващата рецепта. Ами, това е онова простичкото извинявай, което толкова често забравяме. Много се забавлявам понякога с случките, които ми разказват хората или пък клиентите.
Нужно едно извинявай. Тя чака своето извинявай. Той прави чудеса от храброст, купува неща, мисли всякакви варианти, но е толкова трудничко да каже тази дума извинявай. Само, че проблема е, че когато тя си чака думата извинявай, всички неща, които той е направил, може и да не, да не откликнат в момента като нещо, което е направено за нея. Защо ми е на мен да прави всичко това, като той дори не иска да ми се извини? Хубаво е да имаме предвид все пак, че извинявай може да има различни лица. Но ние сме научени, по-голямата част от нас, да казваме извинявай, когато нараним някого, ударим го или още от дечица. И нормално е повечето от нас да чакат своето извинявай. И да кажеш извинявай не те поставя в позицията на някой, който е слаб, който има нужда от благоволението на другия или нещо такова, защото има хора, които така ги приемат нещата. Извинявай, напротив, ти връща силата, защото ти с едно извинявай поемаш отговорност за своите действия и всъщност стоиш стабилно в пространството, не като някой, който се опитва да се измъкне. И много важна друга рецепта, на която ми се иска да обърнем така доста голям фокус. Нужно е да спрем да идеализираме партньора си от една страна и от друга страна да се опитваме да бъдем майки на партньорите си. Защото ето тук е големия препъни камък за връзките и даже до голяма степен мога да кажа за връзките в България. Mm-hmm. Някак си жените до голяма степен са научени, че трябва да бъдат справящи се, силни, че те мъжете, горките, трябва да ги обгрижваш, трябва да правиш неща за тях. И много лесно от ролята на любимата влизаш в ролята на майката. И даже смяташ, че това е нещо, което е нормално, защото ти полагаш грижа за този мъж. Ама колко пъти чуваме навсякъде около нас да се казва дами, които имат синове и съпрузи, аз имам двама синове. Mm-hmm. И някак си го приемаме за нормално. И даже това някак си ни вдига вътрешното самочувствие, идеята, че колко аз сме грижовни. Съм много грижовна. А не си даваме сметка, че с тая цялата грижовност ние буквално усъкътяваме мъжете до нас. Пречим им да развият потенциала си и наистина ги държим в статута на мънички дечица. Има една дама, която мисля, че е от руски происход, която се казва Ирина Сомина, може би, и тя се занимава с терапия чрез приказки. И там има една интересна приказка, която е за незаслужената саможертва. И много по интересен начин там се вижда, всъщност има едно пространство, където хората носят, дават своята саможертва в името на нещо си. Две жени си говорят отпред и едната казва, аз съм дошла да жертвам личния си живот в името на децата, а другата казва, аз пък съм дошла да жертвам любовта в името на семейното щастие. Обаче, когато влизат вътре жените, там им се прожектира някакво филмче. И тази, която е дошла за да жертва любовта, личния си живот в името на децата, влизайки вътре, вижда филмчето на вече порасналите си деца, на дъщеря и която е отишла да живее някъде в чужбина, на сина и който също има свое семейство. И в един момент тя вижда себе си, говорейки по скайп с сина си и той казва, мамо, моля ти се, нямаш ли си други занимания, защо не ни оставиш на мира? И тя разбира, че е абсолютно безсмислено тя да жертва личния си живот, евентуалните възможности за следваща любов в името на децата, защото децата израстват и оттам нататък те си поемат своя път. И ако не иска тя да бъде в тежест и в грижа на тези деца, е нужно да поеме своя. Другата жена, която така влиза за да жертва любовта си, има нейната ситуация много общо с това, което казах преди малко. Защото вътре тя казва, че иска да жертва любовта си към мъж, с който се е запознала наскоро, за да запази семейството си с човека, с който е женена отдавна и който си има любовница. И когато я пита, добре, защо ти е това семейство, тя казва, ми той има нужда от мен. Той е свикнал с мен. Като му кажа, че искам да го напусна, нали, мъжа ми, той плаче. Тогава на нея и прожектират нейното настояще, в което тя вижда своята душа на една възрастна жена, огрижена, и до нея има образа на един млад мъж. Тя пита, кой е този млад мъж? Кой е този симпатичен младеж? И съпруга. Те казват, съпруга ти.
Защото всъщност за него ти си грижовната майка. Ти си тази, при която той се връща, но тази, от която се опитва всъщност да се освободи, намирайки други жени и опитвайки се да бъде реализиран и млад чрез тях. И да, майката винаги се обича, но пък рано или късно момчето поема своя път. И ето тук да се върнем отново на това, защо не трябва да бъдем майки на мъжете си. Ами защото рано или късно момчето пораства, има нужда да се откъсне от полата на майка си, има нужда да се почувства цялостен и значим в очите на някоя жена. Така че няма по-подходящ ден от 14 февруари, да си го кажем, но може би това е нещо, което трябва да помним всеки ден и да си го сложим на огледалата дори, че е нужно да бъдем любими на съпругите си, на съпрузите си, да бъдем техни партньори, да бъдем жените, които ги вдъхновяват, а не жените, които ги отглеждат. И ако трябва да се върнем пък на тази тема, която казах за идеализацията, говорим за розовите очила. Понякога задържаме очилата, розовите, твърде дълго. И решаваме, че човекът, с който сме срещнали сега, е абсолютно перфектен. Приписваме му качества, които всъщност той не притежава. И това може да е двустранен процес. И мъжете също да го направят за жените. И в един момент, когато очилата леко започнат да се замъгляват от времето, което е минало, и когато вече нямаме ентусиазма да ги лъскаме и бършим непрестанно тези розови очила, и влезем в делника, тогава всички онези неща, които ние сме си позволили да идеализираме и да се опитаме да направим перфектни, започват да ни будат очите и да ни пречат да виждаме истинската същност на човека до себе си. Защото тогава сменяме филтъра и почваме да го гледаме през някакви сиви или черни очила и тези неща, които са негови недостатъци, да замъгляват картината на образа му и ние да не виждаме предимствата. Така че идеализацията на партньора, според мен, до сега не е помогнала на никой. И това е двустранен процес. Абсолютно. От една страна натоварва човека, който приписва качества на партньора си, които той не притежава и впоследствие се оказва разочарован. Mm-hmm. И за човека, към когото има огромни очаквания и той не може да отговори. Представи си, че един мъж се отнася към теб като към богиня. Просто ти си най-съвършеното същество на Земята. Това може да е прекрасно чувство. Обаче, ако това е устойчив и дълъг процес, ти се чувстваш длъжна да се държиш като неговия идеал, като жената, която той смята, че си или иска да бъдеш. И всъщност ти почваш да се правиш на някой друг, ако искаш да отговориш на очакванията му и не искаш да го разочароваш. Това може да трае известно време, но от един момент нататък вече става много тежко, защото ти не можеш да се върнеш към себе си до степен, в която забравяш коя си. И да, има жени, които казват, ами аз наистина не знам вече коя съм, защото от толкова много време се опитвам да бъда перфектната съпруга. Ами и перфектната съпруга, която ражда перфектни деца и прави всичко перфектно. И ето тук вече идва мечтата за бебе. Много често перфектните жени, които са успели абсолютно във всичко, изведнъж не могат да минат през това нещо, майчинството, което сякаш се дава на всички останали без никакви усилия, а пък на мен перфектната е нещо като голямо петно, което ми стои на челото. И тук вече самата идея за асистирана репродукция, за някакви методи, които трябва да ми се прилагат, започва да ми звучи като наказание. За този перфекционизъм. Аз определено си мисля, че бебешката тема е много свързана и с пускането на контрола, и с пускането на желанието да бъда перфектна в очите на хората. Защото много често аз и знам къде са ми недостатъците. Партньора ми може би също, освен ако не ме е идеализирал, както си говорихме преди малко. Любовта е нещо прекрасно, само по себе си, но то е движение. Това е като едно цвете, което в началото е пъпка, след това разцъфва и се променя. Не можем да очакваме любовта да си стои в тази началната фаза и да бъде изцяло съвършена. Всъщност, идеята е, че се радваме на аромата на розата в последствие. Радваме се на нейната пълнокръвност, на начина по който цвета привлича погледите, привлича пчеличките и в крайна сметка дава
пуда, метафорично казано. Мога да добавя още една рецепта от мен, mm-hmm. защото за мен е много важно да говорим за това. С теб, може би, до някаква степен също сме обсъждали, че любовта първо идва отвътре. Идва от това да приемаш себе си и да обичаш себе си. И не можеш да търсиш околните хора, които ще те направят щастлив или ще те обичат, ако ти самия не обичаш себе си. Да, никой не може да те направи роза, ако ти не си такава mm-hmm. и ако не се възприемаш за такава. Много е трудно да се опитваш да обичаш другите, ако не обичаш себе си и си гневен и си сърдит на теб самата. Защото другите всъщност са наше огледало. И колкото повече не приемам аз себе си, колкото повече проблеми със собствената си личност имам, толкова по-нетолерантна съм към другите хора. А когато съм нетолерантна, някакси бодлите ми стават в повечко. И е трудно човек да остане до мен, защото всеки има нужда от одобрение. Проблема е, че да, когато го нямам за себе си, аз не мога да го дам и на другите. Добре, да си пожелаем на първо място любов към себе си, след това навсякъде около нас тя започва да излиза от всякъде, когато я видиш първо вътре. Всъщност тя строи. Mm-hmm. Когато я носиш в себе си, тя строи от теб и оттам нататък няма нужда нито да я мислиш, нито да полагаш усилия, да я проявяваш, нито да пишеш рецепти, просто я живееш. И обикновено околните те заклемят, като ти си егоцентрик, егоист и просто си щастлив. И имаш късмета да бъдеш щастлив. Ами да, това ще се случи обаче, ако околните чувстват, че нямат този късмет mm-hmm. и всъщност не си позволяват за себе си да бъдат най-важният човек за самите себе си. Така че бъдете важни за себе си и направете другите важни по този начин. Много се обичайте. Себе си и другите. Много ти благодаря, Ели. Пожелавам ти един много хубав ден, който не е по-специален от всички останали, но пък така добър повод за да си кажем обичам се. Обичам те. Също. И се. Продължаваме след минутка. Вижте темите до 17. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Какво е важно да знаем, ако сме решили отутре да започнем житния режим на учителя Дънов? Как да очистим и душата, и тялото си? Доктор Людмила Емилова за ползите от гладуването и опасностите от непознаването на процеса. Тази година Свети Валентин ще събере на сцената музикални звезди от две поколения. Легендата Васил Найденов, поп-дивата Веси Бонева, Светлин Къслев и още и още. Специалният концерт ще е под надслов I Love You, а изпълнителите са включили в програмата едни от най-романтичните и докосващи мелодии. Специалните пожелания от участниците вижте на живо от сцената в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.